Приятели, здравейте! Знаете ли, че в Рид Добростански над Асеновград се намира пещера Добростански бисер? Пещера Добростански бисер е с входен отвес от 15 метра, а вътре нейната големина е около 800 квадратни метра. Заради голямото богатство от подземни форми, тя е наричана музей на подземния карст. През 1963 година Петър Трантеев започва нейното проучване, а през 1990 година официално открита за туристи. Следва един период от близо половин век, в който пещерата не е достъпна за туристи, следствие на което голяма част от нейните форми са изпочупени. През 1918 година пещерата отново е отворена за посещение, като вътре има и малка колония прилепи. Интересното за пещера Добростански бисер е, че тя е най-високо разположената от всички социализирани пещери в България на височина от около 1400 метра над морска височина.